Тържественото честване по случай 25 годишнината от патентоването на българския биоминерален тор Лактофол събра в град Търговище стотици земеделски производители и специалисти, които познават и ценят качествата на този уникален продукт. Началото е през далечната 1986 година, когато след 4 годишна подготовка е родено българското изобретение – листен тор Лактофол и методът за неговото производство. През тази година е получен златен медал на Световната организация за интелектуална собственост и са патентовани първите 4 основни модификации. А днес Екофол предлага 176 продукта, експедирани към българските земеделски производители и за износ в Белгия, Румъния, Турция, Мароко. От изпълнителния директор на Екофол Татяна Михайлова беше изнесена презентация «Пътят на Лактофол». Присъстващите с интерес проследиха как и къде се произвеждат торовете и научиха за сложния биотехнологичен процес. Биоминералните съчетават добрите качества на биологичните и на минералните торове, без да споделят недостатъците им. Биоминералните торове се разпознават от растенията като свои, усвояват се много добре и оттам въздействат много добре върху културите. По думите на Татяна Михайлова, уникалното в торовете Лактофол е съдържанието на биологичен стимулатор – млечната киселина. Млечната киселина е продукт, който се извлича чрез специална преработка – ферментация, концентрация на суроватката. Това не е директно използване на суроватка, тя минава сложен биотехнологичен процес, след което следва процеса на синтез, в който се добавят макро и микроелементите, после с темпериране, стабилизиране. Това е едно изключително важно съчетание от фактори температура, налягане, pH, количество на подавани макро и микроелементи точно в определен момент, за да се получи листен тор Лактофол. Хората, които вече много години прилагат Лактофол, видяха производствената площадка в град Търговище, както и съоръженията, разположени на 20 декара със собствена инфраструктура. Газифицирана парова централа, трафопост, водоизточник, лаборатория и всичко, което гарантира качеството на българския листен тор. Защо торовете Лактофол са получили признанието не само на земеделските производители, а са ценни и за българската наука? Защото торовете Лактофол са българско изобретение, което е патентовано по света и е видяло бял свят, внедрено българско изобретение си постижение за цялата българска наука. А за аграрната наука те са едно средство за листно подхранване, което се съобразява с съвременните технологии на отглеждане на растенията. Над 40 научни колектива са работили по въпросите в коя фаза, с каква доза и какви хранителни елементи да се подхрани точно определена култура, за да се повлияе максимално върху добива и качеството. Така са създадени технологиите за приложението на Лактофол, които днес ползват земеделските производители. Екофол АД предлага на своите клиенти торове от серията Лактофол за приложение в селското стопанство, при декоративните насаждения, специализирани препарати за предсеитбена обработка на семената и за борба с стреса при растенията. Днес в дружеството работят 62 специалисти, които полагат усилия за разработка на нови торове, отговарящи на потребностите на интензивното земеделие. Квалифицираните и специализирани кадри участват активно във всички етапи на производствения процес, мислят иновативно и всички техни дейности са насочени към задоволяване изискванията на клиентите. Тук отдавна е осъзната отговорността за установяване на взаимоизгодно партньорство с земеделските производители. Екофол е надежден партньор. Въведената система за управление на качеството гарантира добра организация на производството, стриктен контрол на качеството и оптимизиране на доставките. Пример за дългогодишно доверие към тези продукти е Никола Златев, председател на земеделска кооперация. Спомня си, че за торовете разбрал от Татяна Михайлова по време на семинар. Какви компоненти, какво има в този Лактофол? И го питах на есенниците. И виждам как растението сладко така поема торта. И няма стрес, като при другите химикали, които хвърляме, а от Лактофола меко, леко се чувства, просто тръгва веднага растението и се получава по-висок добив. В стопанството, където Нели Димитрова работи като агроном, прилагат тези листни торове, защото те, освен ефекта върху растенията, снижават себестойността на продукцията. Използваме Лактофол при пшеница, ечемик, рапица. Лесно приложими са, носят много добър ефект върху растенията. Обикновено при засушаване, при проблеми
с презумуването на пшениците, на ячемиците. Много добър ефект. Може би за седмица ефектът е видим. И като на всеки празник, подобаващо тържество. С много настроение, с песните на Драго Драганов и Невена Цонева и с екзотичните танци на балет Вега. И най-вече с усмивките на домакините и на всички гости, събрани на едно място под мотото «Лактофолци да се надлактофолват». Имаше празнична томбола и печеливши, торта, фойерверки и балони, поздравления към домакините, даже и специално стихотворение за лактофол от земеделец от село Българене. Веселието продължи до късно, защото присъстваха не само партньори, но и приятели. Честването на юбилея включваше разнообразни и интересни изяви, които чертаят и пътя на фирмата – технологии, иновации, развитие. Участие в международна научна конференция «Стрес при растенията и възможности за преодоляването му». Старт на новия специализиран сайт «Lactofol.bg». Послание от 25 земеделски производители до 25 дипломиращи се млади агрономи.